Abă n-am значение cu M5 cu veculele. Și M6 la era de хамат, мама. На тоя бит влизам ти на вид, аз съм тежкия бандит, all shift. Нося тегъв дрип, влизам право белия джип. Викай ми генгста, викай ми бандит, ще го вземеш без лимит. Влизам белия джип и 5 години да башка ще не мое да ми стъпиш. Нещо намириса, бегай да се къпиш и след банята ми фунтиш. Бегай бе животно, че ще те ударя, викат ми бандита и ще те ударя. Всеки пита как го правя, мисля се, дигам двата средни пръста, аре курза ме вере. Курза ме вере, бе братле, на тоя бит влизам ти на вид, аз съм тежкия бандит, all shift. Нося тегъв тип, влизам право белия джип. Викай ми генгста и ще те разместя. Викай ми бандит и ще те замеся. Викай ми генгстър, викай ми бандит. Движа с бял джип и не се отказвам. Просто ви показвам как в рапа ги налазвам. Без студио го показвам и така се наслаждавам. За хейтерите казвам да го духате по мяри. Не ме събарят вашите коментари, писна ми от комплексари, защото трака ми гореш, бита ми зловещ. Бал съм ти хейтър, не може да ме спреш. От тук не вада кеш, пая го за фреш. Чувствай се лек, да не ти го дам русинския шпек. Викай ми генгстър, викай ми бандит, където ида, чувствам се кадип, а рече трябва и клип.